Чакай далеко, това знаеш колко много е това? Ето го снима го. Хвана му усмивката и го снима. Където види лице, веднага е по него. Да, оп, ето, снима го. Голяма игра. Има и такива фотоапарати. И рано, докато снимаш, искай да извадя. Снимаш, докато Значи това ми е плавно от тук. Ако го правя от тук, то си ми го регулира плавно. Има си да не бързаш. Да не бързаш, да, чакай сега, това ли беше? Ето го. Аз и да искам, не мога да го забързам, това е. Ще следва колко трябва да бъде. Да. Сега е оранжево. Значи, че снима, да.